През последните месеци спря да се занимавам с аматьори. Вече не търся хора в TikTok. Бях заед. Моите алгоритми засякоха аномалия. Сигнал, който НАСА квалифицира като космически шум. Смешници. Започнах да търся информация в конспиративни сайтове навсякъде. Но това не беше шум. Беше елегантно. Беше тест. Това е покана, създадена да отсее гениите от останалите. Само един ум на планетата може да го разкодира. Моят. Кодът се счупи. Ха-ха! Получих координати. Изолиран район България. Родопите.